Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Ралица Господинова. Започват новините на телевизия ТВН. Ето най-важното от последния ден на месец октомври. Продължават проверките за спазване на изискванията за търговия с горива. Учители и ученици получиха награди в навечерието на Деня на народните будители. Съвместни проверки за спазването на изискванията за търговия с горива правят инспекторите на НАП Русе и агенция Митници. Вижте какви са резултатите до момента. 7 са проверените бензиностанции за месец от служители от агенция Митници и данъчни инспектори. Повечето от тези обекти са селектирани по системата за оценка на риска заради най-често установявани нередности на такива места. Акт за административно нарушение на наредба номер 18 за работа с фискални устройства досега е съставен в един обект. Там е констатирано разминаване между маркираните в касовия апарат постъпления и наличните пари в касата. Проверките на русенските приходни служители и митничари ще продължат с увеличаваща се интензивност, като ще бъдат обхванати и сигнали за продажба на горива от мобилни цистерни и съоръжения. Николаев допълни, че опитите за измами с горива в стационарните обекти могат автоматично да бъдат засичани едновременно в реално време от информационните системи на агенция Митници и НАП от тази година. Те наблюдават движението на всички горива, произведени в страната или внесени на територията и, както и количествата продавани на дребно по бензиностанциите. Дете пострада при пътно-транспортно произшествие на пешеходна пътека днес. Подробностите в следващия материал. Инцидентът се случи около 13.30 часа на кръстовището между улиците Панайот Хитов и Цариград. До катастрофата се стига след като лек автомобил отнема предимството на пресичащото по пешеходната пътека дете. Вследствие на това колата удря момчето, което според очевидци е на видима възраст около 12 години. На мястото на произшествието пристигна екип на спешна помощ. За щастие, инцидентът се размина с оплаха и без сериозни наранявания за мълчугана. Апел за съдействие за изясняване на пътно-транспортно произшествие с загинал човек отправят от областната дирекция на МВР. На 9 август на пътя Русе-Разград около 11.30 часа, километър преди разклона за ДЗС, стана тежък инцидент, за който телевизия ТВН ви информира. По данни на полицията, свидетели-очевидци на произшествието са мъж и жена, пътували с лек автомобил Рено. Оттам умоляват гражданите, които могат да предоставят информация за горе посочените свидетели и катастрофата, да се явят в сектор пътна полиция при областната дирекция на МВР или да се обадят на телефон 082-882-812. По-малко грозде добиха през тази кампания лозарите в Русенско. Причините са проливните дъждове и градушки през лятото, които унищожиха стотици декари с насъждения. Ето и подробностите. Гроздоберът в Русенско приключи. През тази година средният добив е 589 кг от декар, като през миналата той е бил с 21 кг повече. От общо 2212 декара с лозови масиви са получени 1304 тона грозде. Това съобщиха от областна дирекция земеделие. По-ниският добив се дължи на проливните дъждове и градушки през лятото. В общините Две могили и Бяла са унищожени напълно 526 декара с лозови масиви, а на други места в региона пораженията са частични. В същото време продължава се идбата на есенните култури, която трябва да бъде на площ от 640 000 декара в региона. Рапицата вече е засята на 84 000 декара. Продължава се идбата на пшеницата и на ечемика. До момента са засети 461 000 с пшеница и 74 000 декара с ечемик. По повод Деня на народните будители бяха отличени и стъкнати русенски учители и отлични ученици. Вижте кои са те. За първи път тази година русенските ученици имаха възможност да номинират любимите си учители в рамките на конкурса «Посланник на свободния дух в моето училище». В навечерието на Деня на народните будители бяха наградени учителите, получили най-много добре обосновани гласове от своите възпитаници. Особено активни се оказват учениците от Средно общообразователно училище Христо Ботев. Те номинират 4 свои преподаватели, а учителят по български език и литература Иво Братанов е сред победителите. Аз лично пиша свои собствени текстове, които той редактира с удоволствие и ми помага в публикуването им, като представя много полезна изява в различни вестници, списания. Пожелавам да има още много ученици, те всички да са много успешни. Господин Братанов е човек, който е изключително интелигентен. Той не ни дава
отговори на въпроси сам по български литература. С него може да се говори на много други теми. Той е изключително образован. Пожелавам му да има много други ученици, освен нас, които да са толкова впечатлени и доволни от него. В навечерието на празника кметът на община Русе Пламен Стоилов връчи наградата Русе 21 век на нейните тазгодишни носители. Това са Сияна Атанасова от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, Преслава Градева от училището по европейски езици Свети Константин Кирил Философ и Емил Инджев от математическата гимназия Баба Тонка. В навечерието на утрешния празник традиционно се провеждат дебати в Средно-общообразователно училище за европейски езици Свети Константин Кирил Философ. Ето каква бе темата тази година. Ще измести ли дуалното образование езиковото обучение? Това е въпросът, на който възпитаници от училището по европейски езици търсят отговори. Те изложиха своите мнения по темата и спориха дали теоретичната и практическа подготовка по дадена професия ще измести приоритетното учене на чужди езици. Провокирана е от една среща на център Канети, където диспут беше на тема, че езиковите училища са фабрика за имигранти и почти всички, които днес участват в турнира, бяха там и не се съгласиха с това. Участие в оспорваните дискусии взеха и бивши възпитаници на гимназията, които се върнаха в родното училище в навечерието на този светъл празник. Сред дебатьорите бяха тинейджери от 8 до 12 клас. Дуалното образование ще измести езиковото, тъй като света се намира в изключително задълбочена икономическа криза и се нуждае от специалисти. Дуалното образование според мен няма да смени езиковото, защото е адекватна система за обучение, т.е. чрез тази система на обучение хората могат да пътуват, да опознават нови неща, да научат нови похвати, което пък ще помогне според мен на света да се освободи от тази икономическа криза. Това е традиционна инициатива на учебното заведение, която се провежда в навечерието на Деня на народните будители. Особено голям интерес се наблюдава сред осмокласниците. Според учителите, това е един от начините да бъдат стимулирани младите хора, открито и мотивирано да изразяват своята гледна точка. Един от социално отговорните работодатели в града подари на децата на служителите си неповторимо преживяване. Празникът бе наситен с много усмивки и добро настроение. Голяма компания, производител на бои и лакове в града, отвори врати за децата на служителите си в навечерието на Деня на народните будители. Инициативата се реализира в рамките на проекта «Гордея се с труда на моите родители». Тъй като смятаме, че ние сме социално отговорен работодател, решихме на 31 октомври, когато е неучебен ден, да отворим вратите си за децата на нашите служители. Продължаваме с инструктаж, който тече и в момента, за да се запознаят с личните предпазни средства и как мама и тати опазват здравето си на работа. Децата проследиха процеса на създаване и тониране на бои. Разбраха още, че за да постига успехи, човек освен да се труди, трябва да продължава да учи през целия си живот. Ми много неща ме впечатлиха. Ми балоните, забавленията, работното место. Научих, че мама работи в един завод там и тя прави машинки разни. Харесва ми най-много, че тя работи тук. В рамките на инициативата мълчуганите можаха да разгледат цеховете, да видят къде и какво работят техните родители. Показано им бе и как се прави рекламата на вече готовата продукция. Едновременно имаха възможността и да направят свои творби с материали, предоставени от завода. Докато една част от българите са против Хелоуин, който е характерен най-вече за англоговорящите страни, други планират празника отрано. Най-активни са най-малките. Вижте каква бе атмосферата в една детска градина в Русе. Вещици, дяволи, супергерои и други митични образи. Така изглеждаха мълчуганите в целодневна детска градина Русалка днес. Поводът е Хелоуин. По традиция децата носят страшни костюми, тиквени фенери и обикалят съседите си, като искат бомбони и сладки, с предупреждението, че ако не получат такива, ще направят пакост. Няма да ходят по домовете на хората, но за сметка на това събраха безброй лакомства. Ти като каква си маскирана? Като вещица. Какво знаеш за вещиците? Ми, че те имат метли и личат много високи и знаят много магии. Като дявол. Като тиква. Като ходят децата по къщите, какво казват на хората?
лакомство или пакост? В отговор на негативното мнение на много българи за отбелязването на чужди празници, педагозите добавят, че подготвят богата програма във връзка с Деня на народните будители, който ще отбележим утре. Основната цел е подрастващите да усетят магията на празника и да се забавляват, допълват още родните учители. В съботата преди празника на Свети Архангел Михаил на 8 ноември църквата отбелязва Архангелова задушница. Подробностите около ритуалите в този ден – следващия материал. На Архангелова задушница се отдава почит към паметта на починалите, вечна признателност на офицерите и войниците, загинали за България и на всички паднали в редовете на нашата армия. Във всеки православен храм се извършва специално богослужение, литургия за упокой и обща панихида, която се отбелязва като задушница. Празник за мъртвите, защото винаги трябва да се молим за тях. Не само утре, но и всички задушници, които има през тази година, а и не само задушниците, и панахиите, които правим, спомена за нашите покойници, е много важен, защото не бива да смятаме, че с края на живота и всичко приключва. На този ден, както на всеки друг помен, се правят и така наречените подавки за душите на мъртвите. Освен на близките, се раздава храна и на хората, посещаващи съседните гробове, дори да са непознати. Кое обаче е най-важното? Нито свещите, нито храната, нито всякакви такива външни символи, които слагаме по гробове, които изразяваме почитта си, не са важни, а единствено молитвата. Всяка наша молитва доближава покойника, за който се молим, до Бог. Ритуалът в памет на загиналите български войни се провежда от 1924 година, като е прекъснат през 1946. Възстановен е през 1992 по инициатива на Министерството на отбраната и Съюза на военно-инвалидите и пострадалите от войните. Последното за годината в българския офроуд календар състезание ще се проведе от 14 до 16 ноември край Русе. Организатор на надпреварата е Networks Racing Team. Русе ще бъде домакин на състезанието Networks Offroad, което е последно за годината в България и ще се проведе от 14 до 16 ноември. Дисциплините, в които ще се кара, са трофи и рали, а стартът и финалът ще бъдат на пистата в квартал Средна Кула. Тая година е новото в изданието на Networks Offroad е, че ще имаме международно участие. Имаме заявки от 4 гръцки и няколко румънски екипажа. Новото, другото, което е в двата класа на трофито, ще има нощен етап, който е много атрактивен и състезателите много харесват. Стартовете са на 14 ноември от 9 часа, като участниците в клас Рали ще изминат 450 км за трите състезателни дни. Големите машини в клас Трофи ще се борят с 80 км трасе с екстремни препятствия, а по-малките машини ще имат за маршрут същите 80 км, но без препятствията. На 15 ноември клас Трофи ще се стартира в околностите на Червена вода, а в последния ден ще се кара само на затворено трасе пред публика на пистата в Средна Кула. Видяхте по-важното от 31 октомври. Утре не пропускайте забавното предаване след обед с Ралица, което започва в 16.30, а от 18 часа гледайте и ТВН Спорт с водещ Максим Христов. От екипа на новините, приятни почивни дни!